Среща-разговор, посветено на любопитни факти от историята на варненският квартал Галата, организираха група варненски историци. Те посочиха, че регионът е изключително богат на археологически обекти и свързани с тях събития, набележити личности, но често вниманието се насочва само към централната част на града и древният Одесос. По тази причина започват серия от срещи в периферните квартали и близките населени места, чиято история през вековете също е много богата. И за начало на кампанията избират Галата, за която има сведения от над 1000 години на зад във времето. Срещата разговор, която имаме като идея, не точно лекция, да се включат и граждани с своите спомени, дори които са по-възрастните хора тук, да ни разкажат, те да допълнят нашата лекция, да се получи едно образователно събитие и за младите, и за по-възрастните. Квартал Галата е не много близко до центъра на Варна, но въпреки това има своята романтика, притежава своето минало, историческо, археологическо. Мястото е много приятно и за разходки, за плаж през лятото, така че смятаме, че има какво да се разкаже и да се популяризира този кът от Варна. В най-новата си история Галата се оказва дом или родно място и набележити личности от българската история. Така какъвто е случая с Владиков, с арменския национален герой Андроник Озанян и с българския авиатор от Втората световна война Стоян Стоянов, както и колегата Роков каза, идеята на беседата не е толкова да се споделят някакви нови факти или открития, по-скоро да се направи един обзор, едно обобщение, което да припомни някои неща на тези, които ги знаят, или пък да провокира интереса от други хора. Историците коментираха, че са изключително обнадеждени от доброто начало, защото залата на местното читалище бе изпълнена с любопитни жители на квартала. Организаторите добавиха, че планират подобни срещи и в други райони на Варна и се надяват идеята им да получи развитие в цялата страна.